Искате ли сега да разберете сега? Преброяването на родните рапъри по местоживеене и месторапиране продължава. След като обърнахме внимание на най-култовите имена, занимаващи се с рап в Бургас, оставаме на морска вълна и заминаваме на север, за да проверим какво е положението във Варна. Започваме по хронология. Много хора знаят кой е DJ D2D и Deep Zone Project. Ще кажеш, и какво общо имат те с хип-хопа? Имат и още как. Малко хора знаят, че всъщност Дидо стартира кариерата си като рапър и през далечната 91-а издава една синя касета с албума на групата му Hamburger M1. Впоследствие във Варна се появяват култовите по това време гумени глави. Всички знаем вече Мишо Шамара и Вало Кита и нормално, те са от първите гумени глави. Част от бандата в различните периоди стават и Крунки Уай, Добри и дори самия диджей Дидо Дим. В средата на 90-те морската ни столица се пръска по шевовете от рап, като най-активни тогава са Оги Дог, Древен Джи и другите момчета от Квартални братя и Сянката. Черни сърца също са на почет, както и техните авери от Апокалипсис. Крунки Уай издава албум през 95-та и като цяло това са богати времена на варненски и изобщо български хип-хоп. Няколко години по-късно Мишо и Валю решават да работят по проект, наречен Банда Гумени Глави, който включва обкръжаващите ги рапъри от Варна и много други градове. Местните са представени от Квартални братия, Сянката, Бухеми, Кемпа, скоро след това Шамара и Кита се разделят. Единият основава R&B Records, а другия Pro for Life, проект за живот. Всъщност е албумнат, който работят основно Валю Кита, Древен Джи, Оги Дог и Сянката. В R&B Records пък се открояват имената на Конса, Бенджамини, Лошите и 100 кила. Някои от тях са в играта и до днес. Разбира се, след разпадането на империята има разногласия и доста от старите авери на Шамара вече не мелят брашно заедно с него. Той обаче продължава своята кариера, като Конса остава близо до него. Килата поема по своя път, който го отвежда в столицата, където си и остава. Две лица и Гошо Малкия от Лошите стават Две и Жо, а след време Две основава и Варна Саунд. Жо се захваща основно с продуциране на музика за други изпълнители, като именно той е човека, който открива момчето с очилца и типичен варненски диалект, а именно Димчо. През 2012 всички вече знаят кой е Дими. Други активни герои в днешно време от бандата на Димчо са Явката Дългия, Кайсиева градина, Монката, Чукито и Боро и други. Освен с хитри и по нов начин поднесени рими, тук се чуват и много нови битове, идващи от Явката Дългия и Медметик. За инструментали във Варна човек може да се обърне и към Trick Music. Варна е градът, в който стартира най-голямата школа в България за съвременни хип-хоп танци The Center. Там започва и историята на Bash Motion, един от най-продуктивните и нашумели в последно време хип-хоп видеорежисьори. Варна винаги е раждала и ще ражда оригинални рими, битове и образи, които да ги представят, а ние ще ги следим. Разбира се, има и още куп имена, които не споменахме, но и на тях ще им дойде времето. А вие останете на вълна Bay Rap, независимо дали от Варна или не. До скоро! Oh.